Много от вас може би са я виждали тая брошура. Предполагам, че някои от вас я имат. Може да отворите и да видите листата. Ние от политическите партии сме се договорили и на професионалистите. Втори в листата е зъболекаря доктор Тонев. Трети в листата е директора на основно училище Пенчо Славейков Снежана Ангелова. Четвърта в листата е Валентина Кунева, наистина внучка на небезизвестния бай Еньо Кунев. Пети в листата е личният лекар доктор Здравко Крушарски, който е и с нас тази вечер. Шести в листата е един млад предприемач Петър Тонов. Седми в листата е също млад човек Мартин Колев, финансист. Той също е с нас. Осмият земеделския производител Тонио Тонев. Деветият предприемача Марин Маринов от Горски извор. Майя Христозова, която е също тук с нас тази вечер и така нататък. Че на Мирчери, особено на училище, му трябва промяна. Различно от това, което е било до сега. Трябва му физкултурен салон, трябва му топли стаи, трябва му изолация, трябва му топки, за да могат да играят баскетбол децата. Всъщност колко гласа са необходими, за да стане Мариана Петрова общински съветник? Някой знае ли? Аз също не знае, но мога да ви кажа колко повече трябва да има, за да стане. Самият изборен кодекс дава следната възможност. При условие, че се гласува преференциално и за нея, да бъде размествана листата. Изборният кодекс, най-грубо казано, са правилата, по които в последствие се пренареждат и листите. Всъщност, един мандат в нашата община тази година ще бъде някъде около 700 души. Трябва да подкрепят определена коалиция, за да тя има един мандат. Но кой ще стане общински съветник, зависи най-вече от преференциите. Всъщност, казано е в изборния кодекс, че 7% от мандата, с гласовете на 7% от мандата се пренарежда листа. Какво значи това? 7 от 700 прави 49. Който има, най-грубо казано, повече от 49 гласа, участва в пренареждането на всяка листа. Дори в листата на ДА за Димитровград. Дори в листата на БСП и в листата на ГЕРБ. Насякъде едно и също. Листата на Атака, на всяка една партия. Знаете ли, това може би ще бъде за последния път. Възможността да се гласува преференциално. Защо казвам за последния път? Това, което има внесено като предложение в Народното събрание, доколкото ми е известно, най-вече от страна на ДПС, е да бъде завишен този праг на преференциите. И тук логичен е въпросът, господин Димитров, парламентарните избори как бяха? Всъщност на парламентарните избори също можеше с процент, но за да се измести първия, трябваха 50% плюс една преференция от общия брой на гласуването за съответната листа. Не от мандата. От съответната листа. Това значи, че в момента, в който вие подкрепите вашия съгражданин, защото Мирчери е едно от големите населени места. Тук 300 човека се обединят и гласуват за Петрова преференциално. Не просто за ДА за Димитровград, а отметнат 8-29, тя ще бъде вашия представител. Зала ми наистина препълнена. Щом сте тук, значи наистина искате да чуете какво сме направили през последните 4 години. Аз бях член в Комисията по здравеопазване. Ето защо аз не смятам, че е във ваш интерес ВиК Димитровград да бъде затворено и да премине към ВиК Хасково. В последно време се изписа много по темата, но истината е една. Ако нашето водно дружество бъде затворено и ние преминем към ВиК Хасково, цената на водата в града от 1,86 ще стане 3 лева, във вашия град от 1,40 ще стане 2,50. Защото такива са цените в окрупнената територия Хасково. Такива цени плащат в Свиленград, в Харманли, в Любимец. Всички, които са към територията на ВиК Хасково, плащат тези цени. Няма други цени на водата в Хасковска област. Аз не смятам, че тези цени,
отговарят в момента на икономическото състояние на населението в нашата област. Не смятам, че ние сме толкова богати в Димитровград да може да плащаме такава цена на водата. Особено тук пък, в Миричлери, аз дори смятам, че вие не трябва да плащате 1,40. Защото вашата вода аз трудно мога да нарека питейна. По-скоро тя е промишлена. А промишлената вода трябва да е на съвсем друга цена. Направи се един водопровод, дадени бяха 3 милиона лева. Направи се едно гръмко откриване, рязаха се лентички. В един момент се оказа, че водопровода не може да качи вода. Ние имаме дори и становище от ВиК Димитровград, което е дало на общината, че с тези параметри този водопровод няма да може да качи вода и че не съгласува проекта. Някой е преценил, че на собствена глава трябва да бъде извършен този проект. Да се вземат парите, но се оказа, че той не може да качи вода. Един месец никой не ви каза, че в тази нова вода има по 20 мг арсен. Вие един месец след отварянето пиехте тази вода с 20 микрограма арсен. Чак когато се направиха лабораторни проби, рези изкочиха набързо. На 15-ти, ако не се лъжа, разлепиха съобщение, че водата вече е негодна за пиене. Изведнъж на 25-ти казаха, тя е годна, има само 8,5. Много ми е интересно откъде идват тези 8,5. В Димитровградската вода няма арсен. За да има във вашата вода 8,5, това значи, че старата вода се меси с новата и някой си прави, как да кажа, лабораторни изпитвания, така да кажа, с вас. Да наглася колко да ви е арсена. Днес 8,5, утре 20, другия ден 25. Аз не смятам, че това нещо трябва да се допуска и ние от коалиция Да за Димитровград ще вземем проби от водата постоянно, за да може вие да сте защитени и да пиете вода, в която няма арсен. Ние имахме предложение, с което кмета на общината не се съобрази за пречиствателна станция. Ще е много по-евтино да бъде изградена пречиствателна станция, отколкото водопровод. Но кмета реши, че трябва да даде 3 милиона лева, пак казвам, 3 милиона лева, за едно съоръжение, което сега се оказва, че не може да качи вода. Просто дайте да се обединим и да покажем, че сме единни и да има поне един от нас, който да бъде там и да представлява град Миричлери. И искам още да ви кажа, че аз съм от Миричлери. Вашите проблеми са и мои проблеми. И това, че аз съм сред вас, всеки ден съм с вас, мисля, че ще помогне. И за това ви призовавам, дайте всички заедно на 25 октомври да гласуваме с бюлетина номер 8 за кмет на Димитровград, за господин Димитров, бюлетина номер 8 за госпожа Наталия Челъкова и бюлетина номер 8 с преференция 29 за общински съветник. Благодаря ви. Искам също да благодаря на хората, които повярваха в мен и застанаха зад моята кандидатура за кмет на град Миричлери в лицето на господин Стефан Димитров и коалиция Да за Димитровград. Скъпи приятели, пред нас стои отговорната задача да изберем лицата на местната власт през следващият мандат. Всеки кандидат за кметската позиция застава пред избирателите, излагайки своите възгледи и намерения. Но в този момент думите са просто думи, а всеки от вас е наясно, че идеите се превръщат в резултати едва когато заменим думите с действие. Обръщам се към вас. Подходете отговорно към своят избор. Вие имате един единствен глас. Той
е вашият принос към града, към семейството, към приятелите и към самите вас. Човек е способен да вземе най-правилното решение само когато е информиран. И именно за това местните избори са идеалното време и място да бъде започната така желаната промяна, която да привлече инвестиции, европейски програми и развитие към по-добър живот. Решението ми да се кандидатирам за кметската позиция не е спонтанно, а добре обмислено решение. Вие ме познавате и затова аз не съм само номер в бюлетината, нито купче на празни обещания. Аз заставам отговорно пред вас, със своето име, със своите постъпки, убеждения и възможности.